Здравейте, симпатяги! Зачудите се къде съм няколко дена. Приятели, колем прасета, искате кожичка, нали? Не мога да огрея навсякъде. Крайна сметка нямаме милиони прасета. Сега ще ви кажа какво прави днеска. Гледайте я. Току-що прясна, мекичка, крехка, бебенци. Гледайте, кръвстичка. И прясно бахорче. Гледайте. За кой иде реч? Задължително консумация винцето трябва да бъде мерло или каберне. Почвам, приятели, да ви пращам заявките. Съжалявам за закъснението, ама машината ми се развали, кантара ми и той и чака да ме пратят от Амазон. Прясно бахорче кило и 300, кило и 200, кило и 300 излязаха. Не ги дребня чаравцата, истински бахор, вижте. Бахор от месо и кожичка. Който иска да пише, да звъни. Айде! Айде!